малко. Първата от петимата българи, които се надяваме да ни зарадват в днешния съботен ден на живо в ефира на Биланби Спорт ТВ. Малко по-агресивно от вчерашния полуфинал е Анджелина Лукас. Тогава срещу румънката. Сега атакуват представителката на Казахстан. Лакремиона период. Така че още веднъж стискаме палци за Стойка Кръстева да донесе първото злато в този 72-и международен турнир по бокс за Купа Странджа в зала София на живо в ефира на Биланби Спорт ТВ. Тук вече в третия рунд няма право на никаква грешка. Това е решаващ рунд. Според теб ще ли рискува ли представителката на Казахстан да тръгне така по-смело напред или ще продължи така в същия стил? Вижда се как иска да влиза да я притисне във ъгъла, но и Стойка ни позволява, постоянно я загражда. С крушета се опита да я избегне. Но отново нашето момиче на земята бе понатисната малко от Анджелина Лукас. 2 минути до края. Мисля, че има още сили какво да покаже Стойка Кръстева. Сега свали гарда нашето момиче, провокира своята противничка да я атакува. Явно може би третия рънд това е тактиката. Да почуят ръцете? Не, по-скоро назаде отива на контра опитва да играе. Може би наставниците долу в ъгълата така са и казали. Тук добре е контрира. И доста добре се представя. Тактиката. Да почуят ръцете? Не, по-скоро назаде отива на контра се опитва да играе. Може би наставниците долу в ъгълата така са и казали. Тук добре е контрира. И доста добре се представя.